след завоя има една много готина къщичка, така каменна. Много ме кефи. Това е 300 години сигурно постройка. Изчезна мъглата тук, по-надолу беше страхотна мъгла, ама сега сме в планината горе на високо и няма мъгла. После като тръгнем да слизаме, сигурно пак ще е мъгливо от другата страна на планината. Ай, бандът, много весело и умната.